Здравейте всички, които не гледате, аз съм Dark Monster и тук с мен е Криминалиста 22. Днес Мъртвеца и Гоквар няма да участват. Те не, че някога са участвали, защото това ще е първи клип. Но участват в твоите, така че. Кога? Аз съм заснел само 2 клипа. 3. Пак са участвали. Два клипа. В един клип са участвали. Пак са участвали. О, картоф. Фадо. Криминалист 22 мисли вече да спира да качва клипове. Тук че ми... Тук бахтите пите ботове ми правят само къса. Нещастници. Мраза късата такова. Станал съм малко по-слаб покачили от на CS преди. Като не играеш CS. Той не че аз много играя, да, ама... Ой, ела ми бе! What is... Ще избия човката, бе. Ела бе. Тръг майна с ножката. Бот. Терористите са ботове. Контртерористите, освен Картофа и Криминалист 22 са ботове. Всичко е ботове в CS. Почти! Бот. Ах, майна. Сега ще ви покажа аз. Здравей! Това не е честно. Аз им казах едно хубаво здраве и бахти и касарите, значи... Просто дай долу са. Здравей! Видя ли как убих един? Гледам аз. С нощи, топ прав. Ти за първи път ли го правиш? Аз Не, аз почти винаги така правя само. И аз. Даже... Да, почти винаги. Бомбата да не е заложена, защото май чумнеш да писука. Не. Мисля. Ще отида към бето. За всеки случай. Ти отиди на ато да видиш. Аз съм мъртъв. Честно. Не знам по каква тъпа причина, ама... Ето гей се отива. Не, чакай, знам причината. Бот ме уби. Убиха ли го? Да. This is fuck all. Ще коля с ножката. Много ясно. Направил съм 49 кила. Чак да не повярваш. Как ме уби, бе? Тъп картоф. Как ме уби? На кома стреля, бе? Здравей. На 29 кръв съм и си върва като пич. На 20. Готов съм. Аз съм бил на едно кръв и съм убивал целия противник. И аз така. Веднъж. Само веднъж. Аз два. Някъде два пъти. Ама днеска нещо ми е ден за CS. Той не ме е така. То почти всеки ден. Днеска като играх бях много добър вся. Не знам. Аз играя много в нападение. Той аз така. Хищ не играе в защита, само напада. Здравейте, аз съм Картофа БГ. Не. Ти да не свърши клипа. Не. Спрям и това. Така, така се Аз го убива. сточиха, ти го довърши, бах ти касар. Това беше къса, защото аз тръгнах да такова. И това ще бъде всичко от нас. До скоро.